Я внимавай! Гипс, чорапи, ръкавици! Ама как може така? На този светъл празник такова отношение? Може, не само може, а и нещо повече може. Така ли не се досетихте, че в една държава или държавица има хора, които и без друго само усложняват нещата, а то имало и такива, които и без друго да ги улекотяват, улесняват. Как се стига до там? Значи има такива, които и без друго да могат да помогнат. Т.е. те са такива, на които генетически е присъщо да го правят. Да улесняват усложнения от останалите в страната на живот на хората. Тоест, то пак не е много ясно, нали? Абе, нещо сте разбрали все пак. Освен това, остави другото, ами да не можеш да си кажеш личното мнение, да не трябва да споменаваш имена на хора, нито пък нещо друго. Благодаря за вниманието.